Здравейте, деца! Днес ще направим викторина за сезоните. Ако още не сте гледали видеото, в което ви разказвам за сезоните, бързо го направете, защото започваме с въпросите. Ще намерите видеото на канала ми в папка Образователни видеа. Като знам колко сте любознателни, сигурно вече сте научили всичко за сезоните. Хайде сега да видим кой ще отговори най-правилно и бързо на моите въпроси. Аз ще задавам въпрос, а вие ще отговаряте. Готови ли сте? Започваме! През кой сезон може да тичаме боси по полянките? Лятото! Браво, деца! Лятото е сезона, когато е толкова горещо, че може боси да тичаме по полянките. Зимата е едно голямо пухкаво животно, спи дълъг зимен сън. Кое е то? Мечката! Браво, деца! Мечката спи през цялата зима. През кой сезон прелетните птички отлитат на юг към по-топлите страни? Есента! Точно така! През есента прелетните птички отлитат на юг. А сега ми кажете, през кой сезон се връщат отново при нас прелетните птички? Пролета! Браво! През пролета прелетните птички отново се връщат при нас. А кои прелетни птички запомнихте вие? Справяте се чудесно. Хайде да ги кажем заедно. Прелетните птички са щъркелите, лястовичките, славейчетата, косовете и много други. Кое цвете е предвестника на пролетта и първо се показва изпод снежните преспи? Кукичето! Точно така, деца! Браво на вас! Кукичето е предвестника на пролетта. То е първото цвете, което цъфти при нас. А сега ми кажете, през кой сезон ще облечете палтенца и ще си сложите бутушки, шапки и ръкавички? Зимата! Точно така! През зимата се обличаме топло, защото времето отвън е студено. Готови ли сте за следващия въпрос? През кой сезон ходим на плаж и плуваме в морето? Лятото! Браво, деца! През лятото е толкова горещо, че водата в морето е топла и затова може да плуваме в него. А сега продължаваме с любимите ви занимания. Кажете ми, през кой сезон може да караме шейни? Зимата! Точно така! През зимата е навалял пухкав бял сняг и може да караме шейни. А спомняте ли си, през кой сезон децата тръгват на училище? Есента! Браво! През есента децата тръгват на училище. Хайде сега ми кажете, през кой сезон дърветата цъфтят? Пролетта! Много добре! През пролетта дърветата цъфтят. А през кой сезон листата по дърветата пожълтяват и падат по земята? Есента! Точно така! През есента листата пожълтяват и дърветата остават с голи клони. Ето и следващия въпрос. През есента озряват много зеленчуци. Може ли да ми кажете, кои са те? Браво, деца! През есента озряват домати, краставици и чушки. А през лятото озряват вкусни плодове, които може да се сложим на ушите като обички. Досещате ли кои са те?
Череши! Браво, деца! Чудесни сте! Това са черешите! А сега ми кажете, през кой сезон вали пухкав бял сняг? Зимата! Точно така! През зимата вали сняг и всичко се покрива с бяла пелена. А знаете ли през пролетта кой празник празнуваме и си слагаме мартенички? Баба Марта! Браво, деца! През пролетта празнуваме Баба Марта. А кой празник празнуваме зимата и получаваме подаръци, но не е рожденият ви ден? Коледа! Точно така! През зимата празнуваме Коледа и дядо Коледа носи подаръци за послушните дечица. А сега погледнете тези дечица. С какво са облечени? Браво! Хайде заедно! Дечицата са облечени с шорти, тениски и роклички. Кажете ми сезона, щом децата са облечени по този начин. Лято! Точно така! През лятото децата се обличат с шорти, тениски и роклички, защото е горещо. А сега погледнете тази картинка и ми кажете кой сезон е това според вас. Пролет! Точно така! Това е пролетта. А на тази картинка кой сезон виждате? Лято! Браво, деца! Това е лятото. А на тази картинка кой сезон е нарисуван? Есен! Чудесно! Това е есента. А тази картинка кой сезон показва? Зима! Браво, деца! Това е зимата. Справихте се чудесно и вече познавате сезоните много добре. Последвайте ме, за да научите още много интересни неща с мен, вашият приятел Алек. До нови срещи!